Здравейте, приятели и зрители на канала Кристиан Фишинг. Днес ще ви представя два лесни и бързи монтажа с флуорокарбон, който един ще е само за поп-ъп, другия ще е за снежен човек. Това е торнадото от миналия клип. Аз съм го показвал. На това извадихме много хубави и големи риби на бодрово. И доста риби изкарахме също. Мирише отвратително. Някакво торнадо. Смок. Това са другите поп-ъпи. На розовите изкарах пак хубави риби. Много хубаво мирище. Това са дъните общо 20, честен. Да започваме. Взимаме си флуорокарбона, който малко е оплетен, но няма проблеми. Аз използвам на Elite-Pro 0.14. Нарочно избирам по-малък. Не ми трябва да е много дебел. И ще взимаме горе-долу. Даже да. Опа. Няма да е много. Взимаме си към 20 см, да кажем. Режем. Оставяме това на страни. Стана така. С флуорокарбона сме готови. Сега си взимаме едни от тези кукички с ушенце и от друга страна да може да се хване и си вземем една бургийка. След това идваме тук, си вземем една сламчица. Тя ще не стигне за двата монтажа. Избираме си една кукичка. Това е за поп-ъп, няма да ни трябва много голяма кука. Но не е много малко. Ще използвам тая. Вземем си кримпове, вземем си клещите за кримповете. Ще не бъде важно. Така, сега. Вземем си един кримп. Надявам се да виждате. Промушваме през едната страна. Така, сега си промушваме така да е кукичката за куката. Така. Трябва да се получи нещо и такова. Моите кримпове са хиксес, затова ползваме най-малкото отворче за кримп. Опа, не успя да оцеля. И стискаме много. Колкото май повече, толкова по-добре. Не може да не бяга рибата. Сега гордо си мерим сламката, аз си ги знам. Размерите. Така, вземаме се толкова. Промушваме през куката. После през другата кука. Опа, ма трябваше наобратно. Ето така. Сега даваме надолу, за да покрием долната кукичка с вирбела. Вземем си една запалка и обгаряме да залепне хубаво. Е така, да не бяга. След това гледаме да не се изгорим, нали? След това си вземем
бургийката. На бургийката имаме едно малко отворче, то си е като вирбел, направено за да влезе на куката. И си вземаме един стопер. Принципно може и два да ползвате, един няма много значение. В смисъл има значение, но аз използвам само един, защото сламката за куката ми прави един вид втори. Давам го на тук, така. Си слагаме едно ловце, меко. Все пак ще ловим с попъп. Така. Даваме го на тук. Сега тук си правим едно ушенце. Все пак аз го правя двоен възел. За всеки случай. Ще си вземем примерно от тази игла, защото е с по-голям отвор. И затягаме. И режем. Вземем си стръвта. Ще ползваме от тя. Дед ползвахме майката, мирише отвратително. Ама поне риба хваща, бе. Като си го вземем, вземаме буркийката, мушкаме тук отдолу и почваме да навъртаме. Ето го. Първо ме фаща. И ето, лесно и бързо е. Единият монтаж е готов. И ето, приятели, дойде момента за втория монтаж. Направил съм всичко друго. Само ще подчертая разликата. За този монтаж ще ми трябват обаче две стоперчета за стръвта. И няма да е с бургийка, вижте. От една страна е микрофибърче, много малко, а от другата е по-голяма халкичка, да може да влезне на куката. Така, сега слагаме си един стопер. Обаче нещо не ми се получава. На 5. Така. Слагаме халкичката. Така. И втория стопер е на лице. Да, ето това е. Сега ще ви покажа как, като нямаме косъм, ще си сложим стръвта, сигурно си мислите. Затова си взимаме малко бейт флос или конец за зъби, пак става. Подчертавам. Взимаме си една игличка, една фалшива царевичка. Дъваме тук. Вземем едно голямо топче. Баш по-голямо. Виж, насалам. Така. Сега. Прекарваме си бейтфоса или конеца за зъби, каквото и да е. През вирбел. Чакай. През микровирбелчето. И го изравняваме. Така. Горе-долу да е равно. След това с куката през двете. Само че така не ми е удобно. Дърпаме надолу. И това ни е. Сега трябва да изкараме
Опа, от другия край. Така. Режем. Малко да остане само. Стягаме. И сега с запалката горим и натискаме. И, приятели, се получава ето този прекрасен монтаж. За хубаво и големи шаранчета. Сега си наместваме тук стопърчета и сме топ. Благодаря за гледането, приятели, и до следващото видео.